Сега ще ви покажа как създадох автоматизациите, а в края на видеото ще ви покажа с какви компоненти и колко струват те. И така, влизаме в Home Assistant и правим нашите автоматизации. Отиваме в настройки, автоматизации сцени и създаваме нова автоматизация. Като тук си избираме устройство Априх, например. Така, след това създаваме блок, изпълнение в последователност. Действие. Това е нашето устройство. Включване. Следващо действие. Изчакваме 220 милисекунди. Толкова е времето за реакция на мотора в нашия случай. Добавяме следващо действие. Това е същото устройство. След като изчакаме това време, да изключи, за да не товарим мотора излишно. Изключване. Добавяме следващо действие. Изчакваме да минат 2 секунди. И устройството аспирация. В нашия случай е превключване. Включване всъщност. Да, превключване трябва да бъде. Превключване. И това беше. Запазваме. Избираме си име на автоматизацията. Автоматизация Априхт, да речем. Така, създаваме нова автоматизация за циркуляра. По същия начин избираме устройството циркуляр. В случая ще бъде според промяната на мощността. Или фактически натоварването над 150 вата. И продължаваме нататък. По същия начин създаваме блок, изпълнение в последователност и добавяме устройствата. Включване. Изчакваме. Тук е 500 милисекунди. Нямам представа защо е така, но имаше някаква причина. Изключване.
Отново забавяне 2 секунди. Устройство, аспирация. И запазваме. Автоматизацията ще бъде, кръстим си циркуляра. Ето, готовата. И сега трябва да имаме още една автоматизация, която трябва да изключва самата аспирация, когато изключим машините. Когато устройство циркуляр, мощността се промени под 50 вата, например. Устройство, аспирация, изключване. Тук също ще добавим действието изчакване. 2 секунди. И разминем местата. Запазваме. И остава да изпробваме дали работят тези автоматизации. По същия начин създаваме автоматизация за аврихта или го добавяме тук. Време е вече да кажа колко излезе всичко това като пари. Дървения материал го имах вкъщи. 12 волтово захранване и кабели също имах вкъщи. Сами преценете дали е изгодно да си правите такава клапа или да си я поръчате.